Лиценз за употребата на три нови сорта генно модифицирана царевица издаде Европейската комисия и след обстойни изследвания удължи разрешителното за четвърти сорт. Допустимо е използването им само за храни и фуражи, а отглеждането на територията на Съюза остава забранено. Лицензът за новите видове се издава след като Европейската агенция за безопасност на храните проведе научни изследвания и даде своята положителна оценка при гласуванията в Постоянния комитет по растенията, животните, храните и фуражите и в Арбитражната комисия. Държавите членки не можаха да постигнат квалифицирано мнозинство нито за, нито против, така че се наложи решението да бъде взето от самата комисия. Сега издадените разрешителни са валидни за 10 години и съдържат предписанието, че всички произведени от тях продукти подлежат на строгите изисквания за етикетиране и проследяване. Към днешна дата Европейският съюз внася големи количества генно модифицирани фуражи, но само малко хранителни продукти. За отглеждането на ГМО култури и за разпространението им, както и за използването им в веригата на храните и фуражите се изискват специални разрешения. Те се издават само ако ЕФС в сътрудничество с научните среди в държавите членки е доказала, че от използването на тези продукти не произлизат рискове за здравето на хората и животните и за околната среда.